От няколко дни съм в Колумбия и съм очарован от многообразието и контрастите, които предлага Меделин. Решавам обаче, че имам нужда от нещо различно и е време да напусна града поне за малко. Лутам се на автогарата в Меделин, терминал Дел Норте. Търся си автобуса за Гуатапе. Нямам никаква представа къде точно е. Питах един полицай, той ме опъти, че или на 9-та или на 14-та, така се трябва да си взема билети. Hola, para Guatapé. 5 minutes, really? El 16, 19. Май каза 19, не съм сигурен, затова дадох просто 50 хиляди и ще видим колко ще ми върне. Próxima salida, atrás rampa 20. 20? Atrás. Muchas gracias. Muchas gracias. Окей, в 9:30 тръгва, в момента е 9:28, мисля, че ще успея. Hola. Guatapé, sí. Entre 20. 20, gracias. Ето го, оправихме се, сега ще се качим на автобуса и сме готови. В 9:30 го фащаме. Ето го El Señor del Blanco или там каквото трябва да е. Ето го човека с бялата риза, Guatapé. Ето ги автобусчето. Hola. Hola, bus. Para Guatapé, sí. This is the... Окей, gracias. Оказва се, че тук местата в автобусите се спазват и аз съм на място 16 или нещо такова, но си ме опътиха къде точно да седна. Всичко много културно, автобусчето много удобно, много приятно. Аз съм свикнал в някакви близкоизточни държави, където сядеш и където седнеш там. Всички ми гледат много страдателно челото и носа. Явно положението е много тежко. Сега ще използвам, докато пътуваме, да се намажа, защото е тежко. Май малко прибързах с хвалепсията за автобуса, още на паркинга си пролича каква таратайка. Труса и се клати като... И още на 3-тия метър, който изминахме, щяхме да се блъснем с друг автобус, който излизаше. Или поне така ми се стори. Още 2 часа път. Какво ли още ме чака? Преди малко слязох от автобусчето, просто няма да коментирам пътуването. Добре, ще го коментирам. Адски неудобно. Не, че се оплаквам, ама се оплаквам. При най-малкото подрусване подскачаш нагоре. Вау, това е скачане направо. Ми разказва играта. При най-лекото спиране изхвърчиш напред. При завой надясно излиташ наляво към то, който пътува до теб. А сега се качвам към най-голямата природна забележителност в околността. Една голяма скала, от която твърдят, че се разкрива най-красивата гледка. Сега ще видим дали е така. Първо се катериш по едни стълби, които са брутални. Наклона ужасяващ. Задъхваш се на 3-то стъпало. Но пък гледката е готина. Някакви мучачоси ми се смееха за нещо, не знам за какво. La Piedra вече се вижда по-ясно. Вече се вижда колко тегаво се очаква да бъде изкачването по стъпалата там. Добрата новина е, че е понеделник и не очаквам да има толкова много хора, които да са решили да посетят La Piedra del Peñol днес. Лошата новина е, че виждам, че има доста хора, които са решили да посетят La Piedra del Peñol днес. Разбира се, реших да мина там, откъдето правят в момента ремонт. Хубаво е, ама не е готово. Това са не знам си колко стотни стъпала, които ще трябва да се изкачат. Някъде четох, че за 15-20 минути се изкачвали. Често казвам си, мислих, че самата скала е малко по-висока, малко по-голяма. Не, че е ниска, разбира се. Действителността е по-различна от снимките, както винаги. Плащаш си билетче на символичните 20 000 колумбийски песо и от тук е входа.
Оля! Здрасти. И агонията почва от тук. Някакъв пич се катери с патерица, приятелите му вдигат джунгър до небесата. Нещо много смешно стана. Окей, 10 стъпала и вече приключих с силите. Хубавото е, че има едни стълби за изкачване и отделни стълби за слизане, така че не се бутаме с хората, които слизат. Броя на стълбите, които си качил, е показан с цифри на определени места. Все по-високо и все по-високо. Подминахме стълба 200, това може би е стълба 206. Относително бързо върват, между другото. Изморително си е. Правиш една чудесна тренировка за крака. Гледката е супер. Стъпал 250. Хубавото е, че ако изпусна сега камерата, ще трябва да сляза само 20-25 стъпала надолу, за да си я взема. На 300 и нещо стъпала сме и повечето хора вече съвсем създали багажа. Средата на маршрута сме. Още само толкова. Стъпалата трябва много да се внимава, тъй като са мокри и е добре да се има едно. А тук минават някакви кабели, някакви неща. Safety first. Още само 100 и няколко стъпала и сме горе. Усещам после каква сладка мускулна треска в краката ще имам. Финални усилия. Стъпало 600. Още малко. Още малко. Окей, вече съм горе. Пространството е доста обширно. Има ресторант, магазинчета. Има бар, има щандове за сувенири, има къде да се разходиш. Да, разбира се, станах тук, откъдето не се вижда нищо. Окей, супер гледки, доволен съм. И да говоря само за природните такива.